Най-куриозното е сега. Скачаме напред във времето през 1940 година, когато германците, Вермахтът, влиза в Париж. Животът в столицата замира. Всичко спира, Освен метрото. На 14 юни 1940 година немските войски влизат в Париж, който е обявен за открит град. Всичко живо бяга от града, остават само 10% от населението, но метрото, макар и с намален персонал, работи. Представете си немски войник, който слиза от танка си на Порт дю Клинянкур и иска да слезе в метрото и да стигне до Порт Орлеан. И без пари, защото тогава между 40 и 44 немските войници се возели в метрото безплатно, за разлика от американците, които освобождават Париж през 44-та. Военното правителство договаря с англо-американските сили специална тарифа за метрото и създава военен билет на 2 езика за пехотинците, разквартирувани в Париж. Невероятно. Съюзниците си плащали билетите в метрото, дами и господа, за разлика от немските войници. Сега сме пред линия номер 6, която свързва площад Етуал с Насьон. Но тъй като сме на тема война, тази линия е имала невероятна съдба.